Здравей, България! Продължаваме напред. Отиваме на живо в Хармани след секунди. Преди обаче да кажем добро утро на Димитър Иванов, на нашия колега, да ви покажа и от изминалия ден едно съобщение, гарнирано със снимка от фейсбук страницата на премиера в оставка Бойко Борисов. До четвъртък, казва той, всички участъци от оградата на регистрационно-приемателния център в Хармани ще бъдат затворени и укрепени, защото знаете, че имаше едни 400 метра, които нямаше ограда. И какво от това, че трябваше да бъде затворено това пространство? Още малко от текста на Борисов. Затова ми докладва областния управител на Хасково Станислав Дечев, който следи дейностите на място. В момента там работят 35 строителни работници и монтажници, а повече от 300 са разпределени на 3 смени за изработването на метални пана, от които първите вече са доставени и се монтират. Обстановката в центъра остава спокойна. Каква е всъщност обстановката в центъра? Докъде стигна изграждането на тази ограда? Димитър Иванов, сега. Добро утро. Митко, добро утро. И дали има случайно там някаква информация, извеждане на хора и връщане към Афганистан, дали наистина ще се организира или са останали само тези от, със семействата от Сирия? Добро утро. Добро утро. Да започнем най-напред с оградата. Нейното строителство ври екипи от 2 дни. Вчера това, което и ние видяхме, изгражда се оградата. 300 работници, както и вие казахте, са включени в това. Около километър общо е разстоянието, което има за поправка и за доизграждане. Началникът на регистрационно-приемателния център, господин Димитър Захариев, е при нас. Как ще се случи всичко с оградата, да започнем от там? Тя беше много важна, защо до сега не беше започната. Трябваше да се стигне до тези ексцесии, за да започне спешно да се строи тази ограда. Добро утро. Както казахте, по оградата се работи усилено. Много хора, над 300 човека, работят денонощно по нея, за да се свърши максимално бързо. До сега центъра беше от отворен тип и имаше места, които се нуждаяха от поправка. Както е в момента временно, налага този спешен ремонт. Този център беше поставен под ключ заради опасенията от зарази с извънредна мярка, но той на практика по закон, оказа се, не може да бъде превърнат в център от затворен тип. Въпреки обещанията на Агенцията за бежанците, че това ще се случи. Защо това е така? Регистрационно-приемателните центрове към Държавната агенция за бежанците са от отворен тип, тъй като хората, които търсят закрила, не се третират като престъпници. Затова и центровите са от отворен тип. Каква е пречката центъра да стане от затворен тип? Пречката за да стане от затворен тип, той сега е затворен, тъй като текат вътре прегледи. Пречката е, че трябва да се спазват и човешките права. Чакаме разрешение от Европейската комисия. Това го обяви госпожа Първанова, председателя на агенцията. Дали ще получим такова разрешение? Има ли направени постъпки? Има ли някаква индикация, че това може да стане? Предстои да разберем това, как ще се случи. Какво става от тук нататък? Господин Борисов обяви, че тук ще останат само сирийските семейства. Всички афганистанци, пакистанци и иракчани ще бъдат изведени от този център. Бяха изведени 400 по време на бунтовете. Има обаче още, може би, около 600 000 души от такива националности. Днес ще извършим едно подробно преброяване. Ще разберем с точност каква е цифрата на оставащите афганистанци и по план ще бъдат изведени. Къде? В центровите от затворен тип. Тези, които са към дирекция миграция? Към дирекция миграция. Да, към дирекция миграция. Слушаме въпросите от студиото. Ами аз щях да питам детайл в момента, в който се стигне до връщане, особено на хора от Афганистан, държава, с която споразумение за реадмисия Европейския съюз има. Как точно ще протича чисто технически това извеждане на тези хора? Имат ли яснота? Или тези хора просто няма вече да са в центъра в Хармали, за да бъдат извеждани оттам? Господин Захариев, как ще се случва обещаното и дългочакано връщане на афганистанците в Афганистан, което чакат всички? Знаем, че на афганистанците рядко се дава статут на бежанци. Връщането на афганистанците в Афганистан е процес, който ние тепърва ще започнем да изпълняваме, съгласно споразумението, което все още предстои да се подпише. Чисто технически как ще става това? Ще ги товарим на едни самолети всички, които не са получили статут? Колко време след като им е отказан статут, има някакви срокове и за обжалване? Така е. Когато има кандидат за закрила и неговата бежанска история не е
не отговаря за условията за получаване на закрила в България, той има право да обжалва пред българския съд. В зависимост от това какво се произнесе съда, дали отказа, който е получен, ще го потвърди или ще го отхвърли, чужденецът се намира все още в процедура до момента, до който нямаме окончателно становище на съда по този въпрос. Добре, благодаря ви за сега. Това, което трябва да кажем, е, че хората, които ще бъдат извеждани от тук, ще бъдат карани в центъра на миграция в Любимец, където спешно се изгражда ново фургонно селище. Областният управител на Хасково, господин Станислав Дечев, сега е при нас. Господин Дечев, докъде стигна изграждането на това фургонно селище, с какъв капацитет ще бъде то? От петък всеки ден се превозват фургони на миграционното селище в Любимец. На самия плац, който е в центъра на селището, има достатъчно пространство да бъдат поставени 50 фургона за около 400 мигранта. Там ли са вече тези фургони? Една част са там, другите очакваме да пристигнат. Се надявам до четвъртък, докато бъде изградено и на практика и оградата, която е в РПЦ Харманли, същевременно да бъде готов имиграционният център в Любимец. Това означава ли, че евентуално в края на седмицата или началото на следващата, от тук ще почнат да се извеждат останалите? Все още афганистанци ще бъдат настанявани в Любимец или ще има нужда от още време? Да, разбира се, бързаме по всячески начин да можем да прехвърлим възможно най-много мигранти от тук в центровете на Агенция миграция. Къде стигна възстановяването на центъра зад нас? Вие вчера бяхте на оглед вътре и заради оградата. Оградата ще бъде завършена до четвъртък със сигурност, тъй като работят изключително много хора и вътре в оградата, и на смени в цеховете на производителя, за да може да бъде изградено металното съоръжение. Доста голяма част от стъклата, които бяха счупени, вече са възстановени. Предполагам, че днеска в рамките до края на деня ще бъде възстановено. Всичко, повече, което беше поломено по време на бунта, ще бъде възстановено още днес. Едва ли ще успеят да възстановят всичко, но предполагам, че поне стъклата, които са в столовата, в новия миграционен център, който беше вътре, ще бъдат възстановени напълно. А вие като представител на държавата тук, виждаме, че има много униформени все още, военните също патрулират. Можем ли да гарантираме, че тук ще остане спокойно в следващите дни, няма да се стигне до нови ексцесии? Надяваме се да остане спокойно. Това има достатъчно в регистрационно-приемателния център, има достатъчно охрана, която охраня. Искам да успокоя гражданите. Правим всичко възможно, за да има един нормален живот в Харманли, както в центъра, така и извън него. Добре, благодаря ви, господин Дечев. Да кажем нещо важно на финала, че днес в съда в Харманли ще се гледат мерките за неотклонение на 18-те мигранти, които получиха обвинения след бунтовете тук. След като бъдат готови експертизите за нанесените щети на територията на центъра, може би ще бъдат повдигнати и нови обвинения, този път вече за погрома, който се случи. Митко, благодарим ти. Следим всичко, което става при теб. При сигнал ще включим отново.